само да не се пиете да показвате да разбавяща. Защо 68 народни представители полицията беше отнесен на противоположението за провала в антикризисната политика, вижте последици за хората на България. Искам, както и днес, когато му споделял, целта на този път не е смяната на един или друг министър. Защото това не решава нито един от проблемите, с които гражданите отблъскват ежедневно. Това цели промяна на една провалена антикризисна политика, която няма резултат от тези обещани. Да припомня, че има две антикризисни програми на правителството и двете са неуспешни. Както заявиха и синдикатите на срещата в Либерба за последните дни. Също така, неспособността на правителството да води антикризисна политика, която е успешна, води до един перспективен провал в реализацията на стратегията на Европейския съюз за Европа 2020. Резултатите от това управление за 5 години водят България точно в обратната посока. Ставаме все по-бедна, за един повече икономически непоправимо способна държава с граждани, които не виждат перспективи за себе си и за своите деца. Затова внасяме подобна на двери към правителството. Още повече имаме и съвсем пресни поводи, които идват като сигнали от Европейския съюз. От двете ключови сфери, приоритети на правителството. Имаме доклад на Европейската комисия, който изключително критичен в областта на икономическите и социалните резултати на България. Сочи дефектите на тази политика. Имаме вчера и решение на Европейския съвет, на министрите на вътрешните работи, който е един провал за политиката, господин Борисов и неговия кабинет. Говоря за приоритета Шенген. България трябваше да бъде в Шенген. През 2011 година това беше цел, съгласувана с Европейската комисия и обявена като национална цел. Резултатът след всичките потупания по рамка, след благодарствените телеграми госпожа Меркел и господин Саркози, че 6 страни от България блокират този процес, независимо от техническите проблеми, казват основен проблем е доверието, способността на това правителство да се бори с организираната престъпност и корупция. Това е част нещата, които ни дават повод да не вземем.